Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал и честита нова 2024 година! Да сте живи, здрави, усмихнати, щастливи и всичко най-най пожелавам. И тъй като Коледа мина, не успях да снимам видео за Коледа. И така, весела Коледа! Може отдолу в коментарите да ми напишете какво получихте за Коледа. Аз получих тоалетка, която е за гримове. Брат ми получи много подаръци, но за тях по-късно. Сега, преди малко се прибрах от училище и реших да снимам. Знаете, че преди не бях слагала апарат. Да, всички го знаете. Апаратът е едно нещо, което след малко ще ви го покажа. Сложих апарат, защото ми бяха много криви зъбите. Вижте сега. Има малка промяна. Да, но сега ще ви покажа апарата в ето тази кутийка, който го е гнус да спре сега на пауза и да не го гледа, да превърти малко. Аз след това ще говоря за друго. Ето го както изглежда апарата. Ето така изглежда. В смисъл може да е какъвто и да е друг цвят. Сега ще го сложа да видите. И да така. Така се маха. Ето така. И се поставя в кутийка. Така, в моя случай тази кутийка аз я намерих в нас. Иначе ми дадоха една жълта. Друга, но сега не мога да търся, защото не е в страницата. Малко не ви е комфортно, малко ви болят зъбите, тъй като аз ще нося и долен апарат. Е така. Но ще го нося сега този. Някои хора ги е гнус от това. И така. След това покажах ви апарата, но отливката е много гадна. Отидох, сега ще ви разкажа от началото. Отидох на зъболекар. При една... няма да казвам името. При една какичка. Отивам при нея и казва, че са ми много криви зъбите. Трябва да сложа апарата. Тя ме насочва при друга, защото тя не може да слага апаратчета и такива неща. Отивам при другата, каза наистина много са и криви. След няколко седмици или не знам кога беше, си сложих апарата. Но преди това отидох, показа ми видове апарати, писал картинки. Както видяхте, аз имам една розичка и една пеперутка. Но преди това направихме отливка. Имаше едно като брашно някакво. Взеха го, сложиха го на едно такова, аз така не изложиха. И казаха да броя до 3, не помня доколко трябваше да броя, на ум да броя. И стана като тесто, сложиха го на едно нещо жълто там, дето се натиска на зъбите. И е така, и аз ще да си повръщам. Много е гадно, хора, не си го причинявайте, но много беше гадно. На долната челюст не беше толкова гадно, но сега се сещам, че ще трябва отново да правя отливка за долното апаратче. И защото, виж как са ми се понаместили горни се зъби. Да. И за това трябва да се прави отливка и за долното апаратче. Аз това искам да ви кажа. При голяма възраст не се носи апарата, се носят брекети. Моя приятелка, която ми е братовчетка вече, приятелката ми носи апаратчета. Много. 2 апаратчета. Каза, че трябва да сложи отново, трето. Но аз си каза, после на другия ден я питах, какво се носи ли апарат? Не, няма да нося, ще нося като порасна брекети.
И аз и така гледам и не мога да си представя. Брекетите хора ги залепя за всеки един зъб и да зъбовете да се наместят. Много е гадно. С брекетите се яде и е така. Защото ви се заклешва навсякъде. И беше супер гадно. На отливката на мен беше много гадно. И така. За това искам да ви кажа. Да. Аз буквално преди снимах в моята стая, да, но сега моята стая е много разхвърляна. И затова реших да снимам тук. Та така, хора, много ви благодаря, че ме гледахте. Скоро ще правя видео. Виждате, че не го правя веднага след няколко седмици и така не мога. И така, хора. Чао! Чакайте. Напишете коментар. Вие слагате ли сте брекети, апарат като мен. Забравяйте да кажа, моята братовчетка носи апарат. Да, при мен проблема е малка голями зъби, малка челюст. При мен това е проблема. А долу не знам още какъв е проблема. Така че натиснете палеца, абонирайте се за канала, напишете коментар какво сте носили, дали сте носили. И така. Така че, чао, обичам ви!